Купидон се качи днес в автобус номер 14 и даряваше на пътниците любов и малки изненади. На монитора се излъчваше празнична програма и така кампанията "Любовна история на градски транспорт Варна" успя да превърне един обикновен ден в интересен и необикновен. Кой празник празнувате днес? Свети Валентин. Влюбена ли сте? Да. Как приемате този автобус от градския транспорт в един момент да се превърне в люлка на любовта? Много добре. Много е хубав и положително настроен. Много добре. Какво лошо има той? Нищо лошо няма, само хубаво. Кой няма нужда да му се стопли сърцето малко в този прекрасен ден, дена на влюбените днес? Коя е вашата голяма любов? Най-голямата любов е жената. И който се обича жената, е добре. Днес в този автобус всеки може да изтегли индивидуален любовен късмет. Може ли? Разбира се, заповядай. А ще ми асистирате ли да ми прочетете? Във вечерта на живота си да бъдем съдени само според любовта. Благодаря, това е моя късмет.